Prvo bit će sutra jedna utakmica interesantna, gdje mislim lopte na strani Bugarske, u smislu tome da postoji neki mali imperativ da pobjede Crnu Goru zbog ambicija i šansi da još bude na drugo mjesto. Очакваме при всички положения един изключително интересен матч и оставяйки всичко на страна, българския национален отбор ще трябва да играе под императива да спечели задължително тази среща си заради амбициите си да се класира на световното първенство. Значи имаме против квалитетен противник, изкусног, кой не е започнал кампания баш на позитивен начин, али да кой своим изкуством и квалитетом може да достигне još доста тога за квалификација. Играем срещу един силен отбор, със сигурност по-добър от нашия, който не започна по най-добрия начин тези квалификации, но все още притежава достатъчно потенциал и все още има и шансове за да достигне поне до второто място в групата и съответно до вършка. По квалитету, мисля, на българска репрезентация, вече добрих пар година, има доволен квалитет да игра на такмичењима што организира дали FIFA, дали UEFA. И нова генерација стварно има добар квалитет. При всички положения, това поколение на България, този отбор има достатъчно качества за да играе на голямо първенство, независимо дали е организирано от FIFA или от UEFA. Ми респектуваме противника, али се не боимо. Уважаваме съперника, но не се страхуваме от него. И значи наше мото сутра да дамо свој максимум по обичају, да имамо екипу храбру која ќе покушати да наметне свој стил игра. И се надяваме утре да покажем најдоброто од себе си, максимума и да играем своја си игра, своја стил. Може да зададете сега вашите въпроси. Ако има питания за вашите колеги. Благодаря се, що мисля в български екипи, що мисля толкова е това по вече. Мога да ни благодаря да заради наш кух. Бугарска стварно има извънредни поединци. Класни играчи. Znači igrače koji igraju u vrhunskim klubovima širom Evrope. Igrači koji mogu da individualnom akcijom mogu da reše jednu utakmicu. Bulgarija raspolaže s unikalni futbolisti, mnogo silni jedinici koji igraju u големи европейски клубови, koji sami po sebi si u svaki jedan mač mogu da go rešat s jedna ataka sa nadokosvena dva. I kao sam primetio, ne samo prva jedine stolice koji istraže sutra na terenu, nego dosta kvalitetnih igrača ili na klub ili van, znači Bugarska posjeduje, ima. Znači kvantitet kvaliteta tu postoji u samom futbalu Bugarske. I това каза ми прави впечатление, че силата на този отбор не е само в тези, които ще излязат утре като основен състав, но и на бекито, което означава, че освен на квалитет, освен качество, има и като количество на българския футбол. А и футбол е такав, пълно пута чуден, за квалитет. Neki put ne dođe do izražaja i da nemate pozitivni rezultat. A i futbol je takava igra, strana, će ponekada imate kačestvo, imate dobri futbolisti, no nema rezultat. Kako si im bilo? Ne, ja ću vam nastaviti. Da, može. Slabe tačke. Slabe tačke. A jasno. A to da vam kažem konkretno. To da vam kažem konkretno. Neću vam nešto konkretno. Ne, nikad ne govorim. Nikad ne govorim konkretno šta i kako je. Ima svaka ekipa slabe tačke i dobre tačke. Nijedna ekipa nije idealna. Nije jedna idealna. To ostaje, znači, za mene i moji igrači, da vidimo, da kažem koje su slabe tačke bugarske reprezentacije i kvalitet bugarske reprezentacije. Jedna ekipa, ako uspe da sakrije svoje slabosti, toko 90 minuta bliže pobjedi. Няма да ви кажа нищо конкретно на този. Всеки систем игра има предности и негативности. Това говорим. А то, кое е слабост от българска презентация, то е с моими играчима, кои са позитивни ствари, кои има доста, много позитивни ствари, то е код нас, то е за нас, то е наш състанък. Као што ми имамо наши слабости, така и българска презентация има свои слабости. Може ли да преведете? Ай, не ще вам кажете ми то. Може
Моја слабост, е една, сме спојили прву утакмицу. Да направиме фаул кој можда не е био, па сме примили Зианчич и гол 2-2. Е па, е тоа е тоа. Е тоа е таа слабост, значи. Няма да ви говоря нищо конкретно на този въпрос. Естествено, че България има своите слабости, има и своите силни страни, но всичко това се остава между нас и ние ще го дискутираме в съблеканата. Това беше в Speed Beat, синтезиран разговор, който не е свършил. Да, имам проблема, отбрани, да. Имам проблема. Два играча, кои са в първо 11 столици, в задним реду повредени, са така да не мога да чувам на них. Имам много сериозен проблем с защитата, имам два основни футболисти, на които не мога да защитам. И то е велики минус за нас, исто квалитетни играчи, и сад, къде имате тако квалитетни нападачи, бугарски, то е додатни овај проблем за моја репрезентација. И това сигурно се голям минус за нас, защото силната една от силните средни, за които ме допитате на България, точно офанзивните футболисти, в този смисъл липсите на всеки наш защитник може да се окажат там. Па и по рейтингу се види да е овај ту Италија, Бугарска, Ирска најквалитетније и најјаче екипе у овој нашој групи и да те три екипе и ранее се на то говорио бориќи се за прво, друго место. Очевидно поне по рейтингу че става дума за Италија, Българија и Ерево ќе се борат за едно од првите на самата групата и това коментирахме още при тегането на шеф. И сигурно е Италија ту фаворит у нашој групи, да ќе бити најверојатно прва. И со сигурност Италија е фаворит у групата и почти сигурно ќе земе прво место. Ми сме ту у тој групи де по први пут на светском такмичење квалификациона да дамо што можемо да дамо, нова репрезентација, млада држава, млада репрезентација, така да до сада мислам таа кампања и била прилично позитивна. Ние също сме участваме в тази група като дебютант. За първи път играем като самостоятелен отбор, самостоятелна държава в такива квалификации и поне до този момент оценявам нашето представяне като позитивно. Сега са малко изкусни избок тих вече одиграних утакмица, такмичарски квалификациони. За разлика от първи утакмица, трябва бил тази главен недостатък на изкуство некој. Със всеки матч набираме скорост, вече ставаме и по-добри, по-опитни, именно заради това, че имаме за гръба с такива официални квалификационни мачове, което е много важно за нас.